Здравейте, приятели! Нека да ви представя новия проект, който дълго време успявах да прикривам и да не го показвам пред обществото, а то е AI срещу AI, написан специално от мен и е направен за вас, хора, за да бъдете защитени във виртуалното пространство. AI срещу AI предлага инструменти, които ще помагат и ще работи срещу тези роботи, които работят в заблуда на обществото. AI ще притежава инструментите, от които вие ще имате нужда и с които ще си помагате при наличие на измама, при кражба на лични данни, при омразна реч, при обиди, при опит да докажете вашия казус. AI, проекта срещу AI ще бъде зад вашия гръб. Това, което ще забележите, е, че сте защитени. Така че последвайте новия ми проект.